През 2012 година България отчете най-ниската си раждаемост след военната 1945. Според прогнозите на Световната банка, до 2050 година българите ще намалеят с 40%. Ето това е нашата война. Войната, в която не умираме, а просто не се раждаме. Дали е от страх, ще има ли с какво да ги нахраним? Дали е от егоизъм или пък от нещо друго? Крачим с обич недадена и се стопяваме. И се стопяваме, и се стопяваме. Но един ден то ще изплаче. Ще видиш малките му пръсти и ще забравиш всичките си страхове. А очите му, те толкова ще приличат на твоите. В тях ще видиш своя празник. И ще се разплачеш, и ще се разсмееш, защото това ще бъде денят на твоята победа.